Господин Петков, по-спокойно, много сте емоционален днес. Да не би да сте употребявали нещо с нощи, за което не знаем. Много така емоционално, патетично от тази трибуна се изказват. Вие говорите за спазване на думата, нали така? Слушам ви 5 минути как говорите за спазване на думата. И аз си припомням преди година и половина, нали щяхте да вкарате Бойко Борисов в затвор. 12 години стигат с ГЕРБ, трябва да пенсионираме Борисов, трябва да го вкараме Борисов в затвора. Та ти го арестува Бойко Борисов собственоръчно, нали помниш преди година и половина? И сега ми говориш от трибуната за спазване на дума. От теб е Христо Иванов, който говориш и нито глас за Певски, после пи мазното турско кафе в неговата стая. Или чакаш, пак ще стоиш на диванчето пред кабинета на Борисов да го молиш да ти отвори вратата, да му се помолиш със Сен Василев да останете на власт. Ти си довиждане на следващите избори. И думата харакири вече има ново значение. Харакиро. Благодаря ти.